Какво виждате? Какво чувствате, когато видите тези сгради? Това е снимка от 80-те. А това е снимка от 2023-та. Виждате ли разликата? Така наречената бруталистическа архитектура се реализира по наши земи. Хората живеят в високо издължени и евтино направени сгради от около 350 човека. Много от нашите баби, деди, родители са живели в такива блокове. Тези огромни каменни сгради обитават цяла България, като например София, Пловдив, Стара Загора и много други. Дори самото британско движение започва с изграждането на цял нов град, а именно Димитровград, кръстен на Георги Димитров. Има много различни монументи, които са от комунистическо време. Много от тях биват премахнати в днешно време, като най-актуалният случай е премахването на паметника на Съветската армия в София. Нещото, което искам да ви попитам е дали на България й трябва модернизация. Дали новото поколение ще гледа същите блокове, които аз гледам и до ден днешен? Дали трябва да се направи нещо? Вие какво мислите?